Здравейте, дами и господа! Аз съм Крас Панайотов. Афазия е отново тук. Това означава, че Афазия прави музика за вас. Така че, честно казано, останете отворени за нея. Надявам се новото парче да ви хареса. Това е? За това говорим. Преди година записахме Different from Love. Сега Different from Love вече съществува. Благодаря ти за това, че се съгласи да поговорим за афазия и да представим новия сингъл, новото възраждане на групата. Деветминутна прогресив композиция. Сега на лице и, както казах, за вас е Chance to Live. Предлагам ви малко от запис сесиите. Може би съм ги залепил правилно, нека да върви. Не, грешно е. Махай всичко и го почвам пак. Давай пак от начало, 3. Дай да го изгоря пак. Може би стана. Да. Да, това е окей. Не пропускайте, моля, не пропускайте това, което прави Ники Велев с неговата история. Не пропускайте това, което прави Дими Налбантов. Уникален китарист. Не пропускайте това, което прави Пламен Божиков с неговата Зул. Александър Атанасов, Дими Налбантов, Ники Велев, Пламен Божиков. Страхотни. Страхотни, откъдето и да ги погледнеш. Чуйте музиката им и чуйте това, което правят с Афазия.